Здравейте, аз съм Violence и това е първото туториал видео. Играта е Black Ops и днес ще ви покажа как да направите емблемка в стил Капитан Америка, тъй като съм инспирнат от филма, който наближава премиерът си, мисля, че идният август или в края на юли, не знам. Но знам, че със сигурност премиерата на филма е скоро. Май, нещо такова, whatever. Днес ще ви покажа как да си направите най-лесно емблемка Капитан Америка и също така искам да ви помоля да напишете отдолу в коментарите какви емблемки искате да виждате. Значи не съм професионалист на тая тема, но ще гледам по най-елементарният начин да ви покажа или да се опитам да направя желаната от вас емблема. И като начало реших да започна с Капитан Америка, защото ми се струваше наистина доста лесничка, пък и що горе добра за първи туториал. И пишете в коментарите отдолу каквото пожелаете, ще гледам бързо да ви отговарям, да качвам видеото, стига да имам време за рендерване и така нататък. И това е от мен. Чао-чао, сега ви оставям с песента до края на видеото. Коментвайте, рейтвайте и сабскрайбвайте. You